И здравейте хора, аз съм Буцата. В днешното видео ще видите най-добрата склад ранкет игра с Сивчо, Данчо и Бършчо. И дали успяхме да вдигнем Данчо до Unreal. Също така не забравяйте да използвате моят Support Creator код Буцата и да се абонирате за канала. Да преминаваме към видеото. Бата, ние паднахме на най-забилото место на мапа, ние ако не дропнем 10 кил win. Повече не виждам от това место. От Данчо спотовете. Винаги са такива. На мен да се чуи... Моля. На носа. Буквално трябва ръчника. Дайте да спочнем. Стига топс. Ако Буцата да беше по-далеч, трябва да изпусти цяло. Аре бе, Данчо. Помогни ми малко, не мога се бият сам. White. Get him. Има някакъв нокнал. Давай, аз спукнах един Това си купи снайпа. Ус! Той го работи, ти за това не ставаше. Малко прекалих с патроните. Хора. Да, аз там мъркна. Не, дай ми бига. Дай ми бига, без да искам си го дропнах. Еми да, без да искам няма ти го носа. Аре, дай ми бига. Тихи! Майкъл, стоиш найс. Найс. Не, хилове, ако умре, аз съм азино на Данчо. Ми взема хилове. Сто там. Ей. Ми е много гаден снайпа. Аре бе, куц. Абе, брат, тук живи. Биете ли ги? Лошите. 290 снайп. Лошите ми влизат. Тук някакъв е потнал. Е, тук на мене, гайс. 116? Фул пис? Да. White. Бокс. Найс. Над нас има някакъв. Това е добре. Къде е по-точно? Ето хората. No. Май може и още едно. Да, на Данчо. Я тук. Не бе, на Данчо. Това е невъзможно. Бе там. Мгм. 116. Това първи е било бот. Даже го и мислях. То от кола не е много лесно да снайпнеш. 116 снайп. Ето, че то бат на мен нещо му се поти. 8 50 на футболист. Найс. Сто на 50 на футболист. едно, дед. На хай. На хай. Хай ело. Тонат. Ето дай малко мощ. Ракет. Детка. 290 снайп. Браво, прота. На мене, трябва да дойдете. Скоро време идвам. 290 снайп. Едно. Молния идва. Ракет. Бяха с молния, дигай ме пръст. Чакай малко. Пръст е лоу. Абе, вземе по демидж, бе. Абе, аз бях с банан. Дайте метките. Да ме ми трябва. Брат.
Тук да не взем фулстат, това снайпа 255, не. Браво, чу. Данчо, тук ли е Ао, Данчо? момчета. На 30 съм тако му удари. Арес! Некой хапна снайпера. О, Брат, не носа ме. 60. Зета. Избягам. 1. 5. някакви метки имаш ли? Има един да. Тук сега го отпредни, братне. Искаш ли Ивчо, къде си? Малко напред. Снайпера. Тук е звън! Бокс! 170. 5. Найс. Сто 16 на фокус. Данчо го натега това. Виж го това да при тунел. Сега крака там сега. Има 3 такова. Трябва да изварим. Някой ме рефила. Аз съм дет. Резкам Данчо. Брат, какво Осем. става? Трима бокса, брат. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Е, седна. Ето тук, буца, натягаме. Айде, дай. Давай. Давай, Взех. найс. 50, лай, дед. Чу, тракни. Много та. Ере там ти. 100. Дай пак, дай, ере. White, Взех. white. Не трябваше хил на. Той това е Данчо. Лат. Да, ще хода и да пием. Мини искаш? Чакай го изкарам това. И ми трябва да. Същите. Зоната идва обаче, те ще го реснат. Имам метки скок. Диви наши. Ети мини. Колай, ма. Шоко едно ще пробвам да го убия. Тях. Другите взеха колата. Един е летна дед. Намерих. Той е на 30. Той е на 30. Кашо ме или мисля? Да. Майка ти путна родил. Guys, they are fizzing. Гайс на Хайм. Качваме единия. Кахнат. На картата ми има много на полза. Аз умерах, май. Един е с Гримгейт медальон. Единия офъка. На зоната ще въби по 5, да знаете. Аз нямам билдове, сега видях. И бърса е дед. Над мен е хедшот. Ама не успях. А, до мене! Някакъв шут. Дед хипшот за имот. Гледам някой за О, въздух и найс. чувствам. Имам. На мен ми падна. 175, мале, Данчо. От тебе. Какво направо му откъсна главата? Ще крак. Умрял в зона. Шилт имаш ли? Трябва да дойдеш да ми холдаш, Нямам. нямам банан. Той е зиро, буквално фърст трябва. Идвам. 50 лайт. Добре, ядох банан. Чил. На лайта. 26 лайт. Найс.
Моля. Нямам шилд, това е проблем. Имам 2 банана аз. Я там в зоната има минита. Трябва да ги вземе някой. Ей, ти тук оставяме. А не, тук има шилд. Такива, бе. Чуч. Няма влизам в зоната. Някак са без дясно на нас. Сега хапнем някоя гъва и ще хванем. Душа ли това, Не знам. Трима идват. Нещо много се засилиха. Кракет. Някакъв нещо за шут. Искам да ядеме по един банан и да бягаме от тук, че зоната идва. Нямам нищо, Аз имаме много един не искам да медкит. ги. Добре, че аз имам шока и ти бягай. Физват. Батики са те пикове. Те тя нито пикват, нито се бият, нито нищо. Виж го, Го фрикил. Лавкрофт. Ау, залегна! Ръшкам. Оу, оу, оу! Залегна е там един. Отгоре му Залегна гледат. втори. Токи те Найс. гледаш. Порем. Един си го взех. Не знам, то се го дигна. Не взех. Имам физ, ела. Пи минута. Колко имам с аз? Зона. Направо на Thunder Pump съм. Боже! Где е солота? Кемпи, вътре в къщата. Много скоро. Дай го много скоро. Ще ми Право. убие. Не идея, значи няма да набеги. Добре си, давай! Давай, давай! Сега! Аааа!